Сега малко внимание, защото ефигото не мога да дочакам. Аз се запил, те са ученици. Изгорял някакъв. Митак? Да. Ясно ли сега? Се посправи там. Айде побъжим малко. Искам да кажа няколко неща, да. Сега купили сме тук нещо, което не е нещо скъпо, не е нещо, което знае какво, но това е подарък от целия отбор, от абсолютно всички. Искаме да ти го подарим, да ти благодарим за посрещането още от първия път, когато сме ще твоята кръчма, си не посрещнал с едно сме приятели. Изключително много ценим твоето участие в отбора и се гордеем, че сме играли заедно. Абе, ти си продължава да се Той си е член на отбора и няма да бъде играли. Яко ще асистираш. Значи, измислили сме го, даже след него сме проверили как стои въпроса с износа. Така, първо, един фенер може ли бе? Някой с фенер? Има ли тук фенер? Ицето! Ицето още ми е подаваш. Като си бъркам това! Има поне 6 фенера човек. Ицето, той как със Светка ще врат? Значи, тук отгоре е гравирано. Ножа е гравиран от Airsoft Team Планици за Митака Айс. Така, ето, заповядай. Той е спомен от отбора. Надявам се да се върнете и пожелаваме успех на целия отбор. Може да си го разгледаш после, мога да доведем очите, защото не са го виждали. Значи ножа е изключително добър, тестване от мене, имам подобен, ничо ми го подари. Обаче е малко по-малък, много режим, не разказва, много здрава стомана. Муела, качествен нож. Испанско производство и понеже не е хубаво да се подаря нож, дай ми 1 лев сега. Не, сериозно 1 лев да ми дадеш, защото по принцип, но решихме, че е нещо, което е вечно, ти ще може да го ползваш много време. Може, ама 1 лев по-добре звучи. Аз съм от камера все пак, нали, ако обичате. Ама за този нож, рязахте ли опашки на този? Ще режем опашки тук камера. Моля! Ебасти! Котния командир. Не се гиде. Трябва да бъде, защото иначе няма да носи късмет. Като се плати, трябва тогава носи късмет. Но пробвам. Не е нищо, което е какво, просто решихме, че трябва да имаш нещо да спомен. Значи, вариантите са два. Единият вариант е да провериш, понеже пътувате с самолет. Да провериш дали не в личния ви багаж, другия багаж, който се чекира, дали може да го качите. Така, ако не, може да ви се прати по почтата съвсем спокойно, като пристигнете там давате адрес и от тук бащата ти го праща и си готов. Ако си го носиш с тебе. Що за връчния, който ти го... Да, не може самолета е много деш. Повече от 8 см нямаш право да такова. Дори в крашния багаж? Не, в вършния. Крашния багаж? Я ще говорим пак те своите изделия. Неща, ако трябва от него тук да ни го пратят, после оставащите го върнат да се провериш. Значи това е рекомендано на... Не знам дума с този апарат, бе. Братно го заедно. Ей, так! Моелата е... Баща ми направи. Си е слава батерията. Слагаш се. И не е присъщо за тебе, да е така слава батерията. Моля. Знаеш, що го носи просто? И аз направо му се чуя. Направо е срамен.